Лигата деляха рекорда по поредни победи с английския Тотнъм, който записа 11 успеха през сезон 1960-1961 година. Головете за Пари Сен-Жермен отбелязаха Мбапе и Неймар, а Николас Пепе вкара от Дуспа Залил. Наполи победи с 5-1 Емполи в първия матч от 11-я кръг на италианското футболно първенство. Три гола вкара Мартенс, а поведнъж се разписаха Инсиние и Милик, а за гостите почетното попадение вкара Франческо Капуто. Отборът на Айнтрахт продължи силната си серия в германското футболно първенство и спечели с 3-0 срещу Штутгарт в първата среща от 10-я кръг. Попаденията бяха на Алер, Ребич и Мюлер. Марек победи Добруджа с 3-2 гейма в среща от третия кръг на мъжкото ни волейболно първенство. В останалите матчове Черноморе, Деа Спорт 2-3, ЦСКА Монтана 3-1 и Миньор Пири Разлог 1-3. В първия кръг в женското първенство Славия Казанлък 3-0, ЦСКА Раковски Димитровград 3-1 и Берое Перун 3-0 гейма. Новак Джокович и Роджер Федерер се класираха за полуфиналите на тенис турнира от сериите Мастърс в Париж. Сърбинът надигра с 4-6, 6-2 и 6-3 хърватина Марин Чилич в матч продължил 2 часа и 12 минути. На полуфиналите Джокович ще срещне именно Роджер Федерер, който се справи с 6-4 и отново с 6-4 с Кей Нишикори за по-малко от час и половина. Олимпийската шампионка Алина Загитова от Русия поведе след кратката програма при жените на турнира по фигурно пазарен от сериите Гран-при в Хелсинки, Финландия. Италианците Никол Дела Моника и Матео Гуаризе спечелиха кратката програма при спортните двойки, а при